Домакините започнаха добре срещата и поведоха с 5 точки аванс. До края на първите 10 минути Черноморе успя да изравни за 21-21. По-добра игра за варненци във втората четвърт им донесе аванс от 8 точки. Уникална успеваемост от линията за 3 точки за Черноморе и през третата четвърт предреши победителя. В последните 10 минути двубоят се доиграваше, като старозагорци дадоха възможност за изява. В последните минути на юношите Борислав Христов и Петър Танков. Костите реализираха уникалните 19 тройки от 33 опита, което бе решаващо за успеха им. Тимът има и внушителните 30 асистенции. За домакините основните реализатори бяха американците Майк Динуно и Доминик Фъргюсън, завършили съответно с 30 и 26 точки. За победителите Милян Пупович вкара 22 точки. С 20 точки се отчете Джордже Тресъч, реализирал 6 тройки от 8 опита. Някой каза, че тройки не мога да победят, но явно може. Но не, това е в кръга на шегата в крайна сметка. Нали, наистина много висок процент от тройката, но съответно те имат 30 асистенции, което е, предполага се, че са изиграни и някой е бил сам, което предполага, че ние не пазим. И ще обърнем внимание на тази седмица. Изненадаха с една защита, която не можахме да реагираме в началото. Много са нещата, които трябва да се коригират. Нашият отбор е много по-опитен в сравнение с отбора на Стара Загора и общото те разчитат на двамата чужденци, Фъргюсън и Динуно. Горе-долу те наистина влязоха си в техните рамки и играха добре, но останалите момчета са много млади и трудно могат да се противопоставят на нашите опитни играчи. Берой ще се опита да привлече чуждестранни баскетболисти с оглед на това, че в момента в състава има само 7 състезатели, двама юноши. Селекцията е необходима и с оглед на продължаващата контузия на Петър Загоров.